На 25 април 2020 година при изключителни мерки за сигурност в условията на извънредно положение в Медицинския университет Варна се проведоха дистанционно приемни изпити за обучение на английски език за специалностите медицина, дентална медицина и фармация. Кандидат-студенти от различни държави положиха изпити чрез тест по химия, биология и английски език. Задължително условие за явяване на изпита бе всеки кандидат да разполага с персонален компютър или лаптоп, снабден с микрофон, слушалки и камера, както и интернет връзка. На кандидат-студентите бе предоставена предварителна възможност да се запознаят с използваните приложения и да тестват изправността на устройствата си. Всеки един от изпитите започна с идентификация на кандидата, на работната му площ, както и проверка на неговия десктоп за наличие на споделени екрани или стартирани допълнителни неразрешени приложения. Изпитът по всяка дисциплина бе с продължителност 90 минути и включваше решаване на тестови въпроси, попълване на термини и отговор на отворени въпроси. Достъпът до теста се осъществи посредством две пароли – персонална и специална. След логване с персоналната парола в системата за изпит, всеки кандидат в началото на съответния тест получи специална парола за отключване на уникална тестова комбинация, която се генерира наживо в момента на стартиране на изпита. Квестори съблюдаваха за сигурността при протичане на изпита. Участието в приемния изпит за всички кандидат-студенти бе безопасен във връзка с COVID-19. Електронната система бе лесна и интуитивна, като същевременно предостави сигурен, надежден и удобен начин за показване на индивидуалните знания и равнопоставено участие при прием в Медицинския университет – Варна.